кал докато спи. И сега веднага един риторичен въпрос. Че какво прави Дакела на Марчето тук в нашата къща? Ще използвам случая да ти кажа, мерси за този хубав въпрос. Заповядай. Така, разхождал се Дакела. А тя си навряла главата между краката му, дали да сещаш защо, тя е малко така разгорена, и той веднага се възползвал от обичането. Славче. Той Дакела голям филм. Славче. Кога? Сега те разбирам. Сигурно Дакела на Марчето ви е помислил косата на Краса за храсма. За храс, точно и. За храс. Негото и малунко пак са досури. Вие, че говорим важни неща тук. Да, ти лови, като гарело снима. Кого ли кара изгоря? Красимира удари тока. Чудесно хвърлил въгленото тяло пред сасмата, а калорифера за него се разправяне. После ти да пизни влака с мутрата. Точно те, после. Да, ама тя е още жива. Сега отивам да взема тръпата от килера. Славче, лашния в малкия мозък да почини веднага. Добър си да ви стапане само. Вървен прибира. И пълно е с помяни тук. Търси почти дупата на терасата, то спрос се навира както си в задника, над косата и паршак. Ще взема да ги отрепа всички, да останам сама. Тук ще си препиша къщата сама на себе. Нищо, аз не знам, кажи ти нещо. Какво да кажа? Кажи нещо. Вместо да плетеш този гоблен, кажи нещо. Аз мога да кажа нещо, дето е така, един вид дребнотемие. Хайде, давай да те чуеш. Имена. Значи тази гиролтия от оттатък продължи твърде дълго. Докато ние си говорим, оттатък става нещо страшно, ще заиграем мутиката накрая. Чакай сега. Хич не мога да разбера какво имаш предвид. Не чуваш ли музиката? Оня малък ваханал ще подводи, братче. Наплан се издържа. От 10 до 12 арията на бетон, от 12 до 2 его надолу. Какво пял 12 до 2, баба? Ти е помяр долноправа. Каква олелия пак си дигал бабата славу на нея, можела да се изпикай. Явно е. Атама, цуцурни, секваш. Аз пях. Той си право си пя. Пях. Аз пя. Пял, ма. Човека е пял, ма. Вичо е пял. Песня, аз пък мисля, че мъчиш хамстера на цепове. И откъде тази любов към пеенето, моето момче, бабиното? Аз съм Вичо от Д2. Кой си ти? От Д2, Вичо. Какъв Вичо си ти, бе? Баба, ти знаеш кой си? Ти си един бездомен идиот, дето се е забравил до кретинизъм. От Вайслао му. Точно така. Ма искам ти кажа, Славче. Малко съм груба ли? Бая си груба, ба. Твърда ръка трябва да се възпитава. Стига, ма, може да пие добре. Виче, изпей ми, баба, нещо така. За душичката, да не убой на мен, на бабата Славка да стане глади. Добре. Сигурна ли си, ма? Чакай да чуем, ма. Добре, ме давай. You're beautiful, my Дядо! Да кажеш, Славче. Аз ти казах, че ви като съхътнял живота, ама кой да ме слуша? Виче, само ако още един път баба си отвориш устата, освен да дишаш, ще ти изпотроша малките жълти. Малки какво? Жълтиника ви? Зъбки! С по? Стръбния ключ от мазата! Спри тази музика. Дай да не погледнем ти мала. Изкуството иска жертви, баба. Ти, като се замисля, Славке, виж какво е грозно. Славче, искам да ти кажа, че след тези песни и тези стихотворения, де всичките ги лашкаме тука. Люшната на лирическа вълна, нали? Мога да ти кажа, че ние спокойно можем да тръгнем по участие. Че няма такъв обществен живот в България, както имаше едно време. Едно време с фургоните гастролираха, то циркове, то театри, то опери, то и простутки имаш, нали? А той сега си ги има. Още ги има, да. Още ги има.
Ходиш са, пееш и са, стихотворения са гореха. Добре, ма дай да направим една програма, ще ходим на участие, ма те вече те и наканят на много места. Почнаха ли да наканят? Почнаха, ти не помниш ли къде бяхме миналата седмица? У Търговище. Помня. А преди той къде бяхме? У Ямбол. Помня. А преди той къде бяхме? Пак в Търговище. А преди той къде бяхме? Кюстендил. Кюстендил. Благоевград. Виждаш, при той Шумен. Значи ще напоканят. Ще напоканят пак. Сега, напред кратка обява. Ти я напред по-хубаво. Аз, добре. Скъпи другарки, другари, съотечественици. Искам да ви кажа, че ние сме цяла програма. Демек един като днешкът фургон. Така е. Ние правим хумор. Тъй. Правим песни. Тъй. Чалга имам предвид. Правим рапърски песни. Тъй. Защото сме рапъри. Правим смешки. Тъй. Правим стихотворения. Тъй. И накрая даже правим и любов. Щома, като свършиш програмата, какъв ни е проблема? И правим мъни, сега да не се разчува тъй. Добре. Значи тук станаха 6 неща в едно. Значи вече той циф едно е демодел. 6 в едно, моя майка. Така, да знаете. Тъй. И ако искате да напоканите у вашата дискотека и у вашия град, тъй. може да напоканите. Може на вашата сватба, може на вашия рожден ден, на вашето частно парти, на вашата годишнина, на вашата дискотека. Вашата дискотека. Ако някой празнува и панахида, мой там да е. Нека желая паланки, отзоваваме се моментално. Да. Телефона след малко ще го изпишем долу. Обаче какво включва той? Той са 2 баби, 3 рапъри, да. 2 чална изпълнители. И Вичо. Да, така, и цял отбор хумористично подплатени, подготвени млади хора, които ще разсмеят, така така професионално. Да. Заплащането не е дебело, защото ние не сме дебели. Взимаме горе-долу 2 пъти по-малко от Ивана. Така, а пък с 2 пъти по-дърци. Демек, да. На Кириаски. С малко телефона ще го скивате. Аз си казвам, добре, ще го прибием с лайв телефона. Върши вече, а трябва да се острижим. Аз като си Марино, ако трябва ще стана. Как? Ще направя съм солариума и съм готов. Да. Салют! Веселено. Ще победим!